Иностранец! Живота ми отровил! Тарасевич! Ты меня обокрал! Кротко Тарасевич, на публично място сме. Варварски похитения паметник на местния революционер Иван Иванов Героя бе открит от органите на реда при случайен пътен инцидент. Задържаните са криминално проявени с множество висящи дела за кражби и организирани грабежи. Мангали мръсни! Удариха ли ни теслата, а? Вашата мамица, бе! Кинов. Пред съда похитителите обяснили, че случайно намерили въпросната скулптура и веднага се запътили да я възстановят на мястото й. За нещастие били задържани точно в този момент. Делото е върнато за доразглеждане на първа инстанция. Той Тързиев е голяма хиена. И мен ме оправя. А сега ви предлагаме ексклюзивно интервю с шефа на Риотос, господин Вергил Розов, пред телевизия Антена. Въвеждането на новата наредба за ограничаване... Слез! Имам една работа тъкмо за теб. Джон, за да не се влачим с години, предлагам да сключим едно споразумение. Агримат. Вие, англичаните, сте джентълмени. С вас човек ще се разбере. Виж, българина, това е друго нещо. Той гледа само как да те прекара. Screw? Това значи да те мине, да те fucked over. Sorry, да не ги учиш от мен тия мръсни думи. И какво предлага тук? Плащаш 5000 евро на моята довереница и ние спираме делото. Даже ще почерпим. 2 бушмила, моля. No, не джентлмен. Ама, какво са за тебе 5000 евро? Плащаш и забравяш. Вече прецени. Аз собственик. След това потвърди. Изяло ви се. Ветеринара каза, че не може да й се помогне. Било хормонално. Еми, за кой ми е така? Не за красота? Нали е Виктория Бекъм? Бе, заеби ти сега. По-добре ножи и на пастърма. Навик ли си да я заколиш? Защото на мен ми става лошо от кръв. Срещу 10 ла може. Другите после. Аз за урока. Нали така се оговорихме? Yes, please. Thank you very much. Вие инглиш говори добре. Само няколко думи, така от обща култура. За какво тогава започнем? This is a table. Това за масата го знам. Хайде да влезем вътре. Тук е малко неудобно. Много искам да стана певица, само че нямам спонсор. Като малка пеех във фолклорен състав. Имам златен медал от Копривщица. В България нямаме пазар. Колко сме ние, нашия народ и навсякъде пълно с певци. Нашият фолк се търси навън. Магията на българските гласове. Чувал си, нали? Yes. Ти, Питър Гейбриел, познаваш ли го? Не познава. Защото, ако го познаваше, можеше да драснеш една препоръка. За мен. За една млада и перспективна певица от България.
Можем и диск да му изпратим. Аз имам вече няколко записа. Искаш ли да ги чуеш? Суета, мрак, тишина, пепел покри нашите души. Ти не разбра пак любовта с тъжни очи. Тихо се скри от нас. The song много хубава, но ние има урок. Да, готова съм. Да. Може ли само малко? Още една глътка за кораж. Учителското. Него най-много го обичам. На учителя с любов. Хайде, Реге, какво чакаш? Баба Мара знае ли? Бе, кой пита нея? Коли ти казвам? Какво ти става? И аз не мога да гледам кръв, копеле. Скине, дай на мен. Чакай, скине. Сега, мис Глория, малко English grammar. Каже мен една дума. Стриптиз. Стриптиз? Защо стриптиз? Така, интересно ми е. О, добре. Ето как дума пише се. Сега вие. Да покажа? Да. Когато синята луна погали с поглед вечерта, усещам странна топлина. Започвам да лудувам, да пея и танцувам пак до сутринта. Защо се дърпаш ти така? Добре познавам тази игра. Не може нищо да ме спре. Зато и сега лудувай, ела и с мен танцувай пак до сутринта. Красиви нежни думи полягат помежду ни и тиха музика звучи. What a surprise. А после уморени и мъничко смутени ще преживеем радостта. Защо се дърпаш ти така? This is the woman from next door that gave you a massage. No, it's another one. Oh, there's another one. Yes. No, yes. Look, this is Miss Gloria.
любим, Глория. Зато и сега лудувай. She's a student of mine. Танцувай пак до сутринта. Please save her. Stop! No, Mr. Nottingham! Кой има? Иска купи коза. Плаща. Каже колко. 300 евро. Иска 500. Това е Виктория Бекъм. Казах 300. Ето. Хайде ми с тебе. Вземам ти топа. Сакън. Чакай. Давай сега. Какво е това? Виагра. Опитвал ли си? Аз. Виагра. Никога знаеш, че съм железен. Ти нещо... да не засича топа, а? Ей! За друго говоря. Отваря се пазарна ниша. А където има ниша, ние трябва да я запълним. Замислил съм да направя едно оризище тук. Сватовете я пратиха после от Виетнам. Вода има в изобилие, къде е реката. Ти кога смяташ да подхванеш нещата с Винпрома? Не знае, трябва тегли кредит. Изготви план, купи нов еквипмент. Степ бай степ, значи. Дай през това време да издигнем с тебе една друга инициатива. А каква инициатива? Побратимяване на твоя Манчестър с нашото плодородно. Не разбира. Много просто. Отиваме двамата с тебе в Манчестър, канят ни в общината, аз начало на делегацията, ти превеждаш, подписваме договора в тържествена обстановка и считай ни побратимени. Significant. Защо? Традицията е такава. Идваха на времето тук съветски другари и ние ходихме там на обмяна на опит, обаче сега ориентацията е изцяло европейска. Ето, от горище вече ни изпревариха. Знаеш ли с кого са се побратимили? Не знае. Брауншвайг. Германия. Изпратиха им оттам един автобус да се возят учениците до училището в града. Колко му и твоите хора да се отчитат с един такъв по-висок. От вашите, дето са на 2 етажа. Хубаво ще е, а? Хубаво. Но не познава никой в община на Манчестър. Сериозно? Отчуждили сте се вие, англичаните. Не си услужвате, а виж как ние. По-кумшийски. Един да ти изоре нивата, друг да ти нареже дървата, млекце ти се припие, пий. Абе, навързали сме се като свински черва, както се казва. И девиза ни е такъв. Съединението прави силата. Кьопо, харесва ли ти? Аз за тебе, Армаган.
Копо! Пък не чаткаш. Виж, Джон, как го предаши вече българския. Джон? Продаши. Българския. И ти ще го научиш. Кажи ми нещо на английски, че и аз да запомня. Thank you. Thank you for the present. Това много дълго. Кажи нещо по-кратичко. It's a pleasure. It's a pleasure. Па то не било толкова трудно. Ей, ти какъв си? От общината. Вие разгеле. Удари един палец тук. Ай, чао! Откъде е това? От красиво отечество. Hello, Mr. Teacher. Искате бейджури? За кога запише? Не за това. Искам да поговорим насаме така да. Тя работата е малко деликатна. Нещо друго казаха ли? Нищо. Само това, че не било красиво отечеството и отгърмяха с буса. От програмата ФАР трябва да са. Може и от САПАРТ. И на двете места съм заложил въдици. Прилича на хладилници. Глупости. Трябва да са монитори. За мониторинг на агробизнеса. Разопаковай. Предлагам ти бизнес. Тото? Не. Борса. Онлайн. О-о. Много съм навътре. Следя борсовия индекс, Dow Jones, акциите на големите компании, криви на покачването, сезонни тенденции, всичко. Купуваме акции и... Ти купува. Аз не. Сам не мога. Нямам кредитна карта. За това ми трябваш. От теб кредитната карта, от мен всичко останало. Не иска печели така, иска оправи Вимпром. Иска стане продюсер на Ротна, Ротна. Това с Вимпрома е ала-бала, ще изгориш. Слушай какво ти говоря. При мен нещата са сигурни. Ти нищо не правиш, само си даваш кредитната карта. Аз играя на борсата, удвоявам, утроявам и после ти връщам инвестициите до стотинка, че още толкова отгоре ще дам. Хартия, метал, стъкло. И това. Контейнери, пластмасови 3 броя. За разделно събиране на отпадъци. Програма Красиво отечество. Ега ти бюрокрацията. Представим им проект за нов мемориален парк и те ми пращат кофи за боклук. Ей, това е моето царство. 8 класни стаи. Физкултурен салон. Кабинет по физика. Химическа лаборатория. На времето тук учиха над 100 деца. Over 100 children. Сега останаха само 5 и ни затворих. Останахме само аз и лястовичките. Бях директор, сега съм вече пазач. Гард. Джон.
Доставиха ги по проект на общината. Холандска фундация. Последен модел. Last модел. Пратиха и програмист да обучава децата. Ама, нали няма деца, той обучи мене да... Какво е това? Система за дистанционно пасане на кози. В момента козаря подава сигнал, че се прибира в селото. Виждаш ли го стадото? Сега слиза от Голо Бърдо. Ето е твоята Виктория. Я да видим кой козаря днес. Дай вълко шилито. It's magnificent. Как става? На хлопката на всяка коза се поставя чип. This is a secret. Mr. Teacher, you are a genius. You are Einstein of Puerto Rodno. Благодаря. Срещай се стоката, стопаки! Браво, браво. Възпитана като англичанка. Сутрин пасе детелина, след обяд пача трябва. Разделно хранене. Thank you. Утре е ваш ред да пасете козите. What did you say? Тука е така. Редуваме се всяка седмица. Could you please repeat this slowly? Ето ти гегата, ето ти дъждобрана. Общински са. Ай! Така е. И списъка това показва. Дето има един лав, хем ти е ред, хем ти се пада. Но, аз не е пастир. Да, но имаш коза, пиеш мляко. Не пие. Коза е лова. Все едно. Имаш ли животно, трябва да се грижиш за него. Моли теб, иска плати. Аз не разбира о кози. Не става. Ще се изтълкува като корупция. А знаеш как Европа ни гони по тая линия? Не знае. Как се пасе? Не е голяма философия. При нас процесът е компютеризиран. 2 бири. Гледам децата, да се сещам. Ти писа ли до твоите хора в общината в Манчестър за автобуса? Какъв бус? Какъв? Говорихме за двоетажов. Двете бири. Виждаш ли горкичките? Всеки ден тепат по 3 километра пеш от разклона до училището. Няма зиме, няма лете. Every day.
Цигарешки будил. Това е нашата вягра. Ти сериозно ли? Медицински факт. Технологията е повече от елементарна. Берем, сушим, таблетираме. А канал? Канал към столицата. Само големия град търси вягра. Там гъмжи от сексуални проблеми. Пише го във всеки вестник. Да не вземем да отровим някого. Абсолютно безвреден продукт. Дори и в големи дози не дава странични ефекти. А верно ли помага за... При някой да, при други не. Моето момче, сексът се извършва първо тук, главата. Нататък е гимнастика. Hello? Yes, darling, it's fine. No, the goats are being very disciplined, just like soldiers. The countryside is very beautiful. Oh, hang on, I'll call you back. Where are you? Where are you? He's always on time. He's never late, indeed. Something is happening. He's not answering his phone even. Джон го няма. Загубил се някъде с козите. Спокойно. Процесът е под контрол. Ще го намерим. Козите са под пладнешка чука. Всички са на лице. Точно 12 парчета. Какво чака, Джо? Защо не ги прибира?
Трябваше да му монтираш и на него един чип. И сега да звъним в града ли, що ли? Ще се справим сами. Започваме спасителна акция. Събери наличните хора, аз ще ви чакам на моста. Stupid animals, fucking stupid goats. Ще го намерят, няма страшно. То по нашите места човек не се е губил. Само не на пощаджията го изядоха вълци една зима на пътя за горище. Ти пък намери какво да й кажеш. На, пийни си. Това е нашата родна плодородна. Ние тук с това си лекуваме нервите. Сър Джон! Ахо! Къде си, човек? Бай, Джон! Британец! Обади се, бе! Тихо, бе! Тихо! Чувам нещо! No, not that way, over here. Какво става, сър Джон? Кози няма. Изчезнали. Аз викал. Не са изчезнали. Пак ги ловя на същото място. Под Пладнешка чука. На 2 километра северно от тук. След мен. Хайде, Баджо. Ела. А така, лекичко. Тук някъде трябва да са. Why are you crying? All's well that ends well. I had a dream. John Jr. and Emily were sleeping upstairs in a large room, and the sun was rising, and the clocks were ringing, and they didn't wake up. Somehow, they missed the bus. Bus? What bus?
The school bus. There was no one to wake him up. Do you remember that money I got from that old insurance policy? Perhaps we should use that to buy a bus for the children in the village. Миг, суета, мрак, тишина, пепел покри нашите души. Ти не разбра пак любовта с тъжни очи. Тихо се скри от нас. Да се чукнем на първо време с чаши. Горчи. Телефонът от страх мълчи. Пожълтяват листата вън. Есента бавно спира пред моята врата. Баш, Дарбаре, какво става, бе? Тебе да не те хвана нещо водката. Спокойно, моето момче. Един Щърбанов могат да го хванат само дяволите. И тогава стой далеч от него. Господ да ви благослови. Бате Ване, ти ли си? Аз съм. И не съм аз. Изписаха ли те? Не изглеждаш добре. Никога не съм бил по-добре. Не пия. Какво? Не пия. Чаша вода, ако обичаш. Нямам. Сутринта я спрях. А минерална не са ми карали. Имам тук един чайник с топла за чиниите. Налей. Какво са направили с теб, бате Ване? Само втория етаж на автобуса да не закачи арката. Спокойно. Изчислил съм го по компютърен път. Какво е това? Английски медал! Минали отбелязваме българо-английската дружба! Хоро! Давай, хоро! Наш подарък за Асего. Какво е това? It's a school bus.
Нали говорихме за двоетажен? Къде да ги качим тия деца сега? Места дева наше. Деца в село. Друга ми беше идеята на мене. На втория етаж щяха да се возят отличниците. Двойкаджиите долу. Да стимулираме стремеж да се върви нагоре. Спокойно. Ще го направим втория етаж. Още шампанско. Общината черпи. Внимавай, кмете, да не я изчерпиш тая община. Сега сме най-зле, така да сме. Няма. Жената винаги за вас. Чупка с кинчо, не сега. Имам нещо за теб. Сърце. Сваровски. Оригинал. Зверишки от благороден метал. Двадесет и 22 карата. Какво? Ще ме зарежеш заради оня дъртак, така ли? Не знам. Едно такова особено ми е. Странен човек. Самотен, студен. Изведнъж подарява сърце. Сърце. Да ти чуваш ли се? Ти знаеш, че той не може. Какво не може? Оная работа. Гълта Виагра. Може да не може, но е благороден. Сигурно има доста благородни метали. Ама ти... Какво аз? Аз... Какво ти? Аз... Като се сетиш, ще ми го кажеш, нали? А сега чао. Мисис Мери! Come in. Браво, Джоне! Българин да беше, нямаше да се хване с тая саборетина. Дал дума. Бе дума. Кой си държи днес на думата? Ама като си нямаш друга работа. Това е мой втори братовчет от другото село. Ма на голям зор е човекът. А какво от това зор? Няма кой да му изоре нивата. А не е голяма 4 декарата да го оправим някак. Ма сега заед, мисис Мери. Айде, ще отскочиш за час-два с трактора. Го къде е. Работата не е заек, нали знаеш? Знай, мисис Мери. Айде. 7-5 часа. Неделя, 5 след пладне. Да го чакаш? Дай нагоре. Трапа не е завита. Ще го правим. Спието може изтече. После ще го запушим.
Британският парламент отхвърли за пореден път опита на опозицията за поправки в закона, забраняващи лова на лисици и други защитени видове на територията на кралството. Аргументите, че забраната води до изтичане на национални средства към други страни под формата на ловен и туризъм, не бяха отчетени. На богатия англичанин му се ловувата, му се плаче. А нас тук лисиците не прескачат и нищо. Днес Гинес официално е регистрирал в книгата си рекорда на нашия земляк Иван Атанасов Иванов от село Плодородно, поставен при шофиране на автомобил в състояние на алкохолно опиянение, равняващо се на 9,4 промила. Браво, бате Ване! Най-после и ние имаме световен рекордьор. Плодородно излезе на глобалната сцена. Поздравления! На следващото общо селско събрание Иван Атанасов Иванов ще бъде удостоен със званието почетен гражданин на Плодородно с всички проистичащи от това последствия. Иване, ти си втори Горбачов, бе. И той като тебе стана световно известен с една катастрофа. Катастрофата е нищо. Пътят е всичко. Точно така. Пътят е важен. What are we doing here, John? In this alien place among this alien people? Look at that sky. See how brightly the stars shine. We don't get stars like that in Manchester, just neons. And listen to the crickets. There's no crickets in Manchester. The river is murmuring. Do you know where the rivers spring from? The mountains, I guess. Do you know what is full of? Fish. Garbage. You know where the garbage come from? I don't know. Хайде да си ходим, бате Ване. Ох, забравих, че няма къде да идеш. Тук ли ще спиш? И това твоето, ако е живот... Живота на човека е като трева. Вятърът мине над него и вече го няма. И мястото му не може да се узнае. Кажи ми сега, става ли от това място наш роден Хайд парк? Какъв Хайд парк? Това гробище? За съжаление, селото с друг парк не разполага. Пък и паметниците са символични. От Европейската война. Нашето село е дало 34 убити на Южния фронт. Ще прощаваш? Сър Джон, ама ваши хора са ги убили. Англичани. Отпускате ни 5000 евро от Страсбург, само че искат гарантирани условия за публичен дебат. Мислих и реших, че може да оправим мемориала, ако го превърнем в Хайд парк. Иначе парите изгарят. Разчистваме гасталака, потягаме паметниците, бойдисваме портата, слагаме отпред една трибуна и всеки може да си каже от нея каквото иска. Не става. Защо? Какво му е различното на вашия Хайд парк? Тук не бива. Това blasphemy.
Браво. Ювелирна изработка. Колко ще ги пуснеш на пазара? 20 старка. Или много? Не. Направил съм маркетингово проучване. Защото като дадеш 20 за хапане и за пиване, още 20 за Виагра, къде отиваш? Един сеанс ти излиза майка си и баща си. Секста е скъпо удоволствие. Който няма пари за Виагра, да кара на ръка. Друг е проблема. Какъв? Задължителният тест. Трябва доброволец. Не може ли да го тестваме на животно? На магарето на какамара, например. Може да даде подвеждащ резултат. Трябва човек. Кой? Кинов? Кинов няма да се наби. Откакто му окупира Глория, почна да дава назаде. Ще намеря. В нашото село мераклиите никога не свършват. Хай. Сядай при нас, Джон. Няма време. Дошъл, вземе, изядане и прибира се. Седни. Денчо черпи, има ново изобретение. Такъв е обичая. Все. Порция мезе и вино. Не вино. Кола може. Кола. Дай на мен. Поводът ми е много сериозен. Разбираш ли? Работя по нова фармацевтична поръчка. С голямо, биг приложение. In the life. Живота. И въобще... Yes. Да ти е сладко? Още една? Yes. Mrs. Mary? John is missing. He left with the tractor and he is not coming back yet. Чакай. Пини първо. No. Where is John? Джон отиде да оре на един мой роднина, чак съседното село. John is missing. Do you understand? Кюфтета! От дива свиня! Лично аз съм я отстрелял. Харесват ли ти българките, Джон? Много. Кои са по-хубави? Българките или англичаните? Българки по-хубави. По-хубави е. Нашата Глория харесва ли ти? Подейства му. Трей. Oh, sir! Please help me find my husband. Джон пак изчезна някъде. Вижте в Лондон. Лондон. Кръчвата. За Джон не знам, ама трактора му 2 часа е там.
Станов, моля те, разбрахме се вече. Джон? Вие много хубава жена, мис Глори. Аз вас харесва. You turn me on so much. Ох, не ми говори така. I can't stop looking in your eyes, you know. You get me so excited. I just want to make love to you. I want to have sex with you. Ох, само не ми говори. Ох, моля те, не дей. Край на експеримента. Иди да ги спреш. Що бе? Казах край! Is John here? Дай го, Джон. So,